disturbing. Yes, yes. That's pleased to meet you. Thank you for the occasion to be here. Когато говорим за свързаност, разбира се, енергетиката има много важна роля. Енергийната свързаност, енергийната сигурност са теми, които са приоритет и в рамките на Европейския съюз, приоритет и в рамките на правителството на Република България и приоритет по отношение на Европредседателството, което България в момента има честта за първи път да осъществи. И това е един от приоритетите и в рамките на сектор енергетика, като приоритет в рамките на българското председателство. Тук е мястото и ролята и на възобновяемите енергийни източници. Защото кой би предпочел една туристическа дестинация, ако знае, че съответно нормите екологичните се нарушават или че не се спазват основните изисквания във връзка с опазване на околната среда. Аз смятам, че България е един много добър пример в тази посока. Вие знаете, че в рамките на нашето членство в Европейския съюз имаме една основна цел и тя е свързана с това да достигнем 16% в крайното брутно потребление на електрическа енергия да бъде произведено от възобновяеми енергийни източници. Тази наша национална цел е заложена до края на 2020 година. С радост тук трябва да отбележим, че България е една от малкото държави членки, която успя да изпълни тази своя цел, национална цел, много преди края на 2020.